Здравейте, приятели! Днеска с Коко ще се състезаваме, ще изядем по един хот-дог. И който победи, значи разбира се, че ще вземе печалбата от 10 лева. Ама аз ще победя. А що победя? И сега ще видим, ще броя от 3 на... до 1 до назад и почваме. 3, 2, 1, старт! Няма шанс. Да скъсам. Трябва да свършим устата пред глътни. Победител днес ще да играе Корай. И ти печеш 10 лева, другия път вече ще победи сигурно.